Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV Playground. Как се казвате, момчета? Аз съм Боби. Аз съм Румен. Аз съм Марти. Аз съм Павел. Симеон. Добре, коя песен искате? Искаме Lady Gaga Poker Face. И кого ще поздравиш ти с нея? Ще поздравим нашите родители. Така, ти? Аз искам на Marilyn Manson Sweet Dreams. Баща ми ще поздрава. Добре, ти кого ще поздравиш? Ами аз не би нямам поздравявам, аз просто идвам да пея с тях. А, добре, ти кого ще поздравиш? Себе си. Себе си? Да. Ти кого ще поздравиш? Не знам, баба ми. Як? Кажете, гаджета имате ли? Да. Как се казва? Габриела. Какво ще пожелаеш? Да ме обича още. Ау, ти имаш ли гаджет? Не, са не. Ти? Не. Ти? Не. Ти? Не. Само ти имаш? Да. А гледа ли X Factor? Да. Кой ти е любимеца? Богомил. Твой любимец кой е в X Factor? Мой любимец за всички съм, нямам. Добре, ти какво имаш ли любимец? Куче. Кво? Куче. Куче? Да. Кво куче, бе? Как е, какво? Кой ти е любимец в X Factor? Той си мислеше домашен любимец. Кой ти е любимец в X Factor? Нямаш, ти имаш. Агил и Мусей. Добре, ти? Рафи. Рафи, а ти куче. Добре, момчет. Много ви благодаря и пожелавам много хубав ден. Hotspot. Hotspot.